Две почивки и почивка от почивката. Три коли, ма и трите в автомивката. Много моми, пак къде ти е усмивката. 5 за 4 си направил леко снимката. Штрак. Бърз ми е бита, не издържате на темпото. Давам яко газ да видя пазили ма времето. Вика, моля ти са, дойди си ми от последното. Знай, че винаги отделям гадото от ценното. Квокът е токсична, падам си по вредното. Най-че първото ми исках да ми е последното. Квокът е в чужбина, вече съм при поредното. Да, вече съм при предното. Толкова ли ме високи не мара? Питам ли за свински, обичам и го едното. С баби то ще винаги изпия ми последното. Искаш да гърмиш с нас, защото в нас е еврото. Ресото си е за вас, не падаме за древното. Шина на кръка съм 40 на баси. Свърши ми търпението, ама знаеш ли, хвърлям скоро батериците урани. Сад хашовете 25-та, правим ги. Чай, че се напих и бита, нещо ми избяга. Нямам никакъв тип, искам черна, искам плава. Номерата ти видях през 2019, затова главите им въртях цяла 2020. 25, върса ми от 26-та. Диамантите в честа. Тя се прави на интересна. А е мега много лесна. Лесна, ама не фаща интереса. Чупки, стойки, майк се харесва. Поведението като на принцеса. Отношение, отдаденост, къде са? Пред дискотеката останаха нощевска. Извиняй брат, обърках малко текста. Смялят се останахме в китън за почепка. Октоподът сузенце от нашата аверка. Никой